А? Манинко това, бе. Манинко е. Манинко е. Минаме един по-уем. Те ти не стига на тебе, Да, бе. Абе, наме, това как снимаме, бе. Тук, бе, от това. Е, това. На сърцето го сложи, на сърцето или На сърцето ли? Сигурен ли? Ти го дръж, че сега ако смая, и ще виж, що става. Сърцето ли на лентата да снима? Тия си идеи. Пламен, нали си ми обещал нещо? Няма говори на това, че... Ами малко едната ръка. Ма знаеш как Левково си чуваше, бе? Това един бидон беше 500 литра по една вана. И не мога да извадим, момче. Толкова як. Двама човека едно нас. Трябваше и едно... Водата е много студена. Трябваше още едно до Това на кълвея, али на не водата да се не види още. Там всичко е цъфнало, бе, там е по-топло от тук. Има, това е много по-ниско. Не, Не, щом си държиш ръката, не е... Абе, Върни се от тук малко.